Чакай малко, ма не си по-близо до Кажи нещо, да се умокренува. Главни са се умокрен. Жадни са, жадни. Кажи бе. Ама обърни се. Чакай. Тя има бете. Кажи бе. Мини снимки, Сашо, диво. Жалени слънче, дето ми чака. Какая денка ще тя, аме камера. Ама отворена. Не е отворена денка, бе. Как да не Жале едно пакетче да чопим, а да кисланче, гледам, айде. Ама, Жак, кажи ти нещо, какво ще има? Арива, фирма, жала, Кога ще дори Манол, бе? Манол, кога ще дори? Банан! Арива! Всички ти запръска. Чай да стигам самото, бе. Чай тук. Ама не кадна на другите. Айде играем волейбол. Ги хората, бе. Ари сме. На магазина, бе.